Здравейте, потребители на YouTube. Това ще е един от моите епизоди. Това е Бокс Клуба. Тук ето даже като влезете в сървъра, защото ще има IP в описанието, нали, инфо за правилата на ринга. Тук натискате копчето и отдолу ти пише: ако искате да участвате в турнир, свържете се с онера на сървъра, всеки може да се бие на ринга при условие, че спазва правилата и се бие честно само с голи ръце. Пример, тук не можете да се облече... нека се вземат брони, но без мечове, такива неща, не разбирате. Ето ги тук. И пред 20 човека има страхотен евент. Това беше за Бокс Клуба. Warp Drop. Тоест Warp Drop не го са направили с разпределители. Затова тук горе стават 3-4 админа и хвърлят неща. И аз пак съм доволен от това нещо. Ето. Warp Enchant. Ето го и него, просто енчант на 30 левел. Да не губим време. Warp Event. Извинете. Ето го евента. Чест евент по-точно. Който е минал. Не. Защото тук гледам има някои айтеми. Само Iron кирката ще ми трябва. Сигурно някой се е отказал или не. Тук си е взимал Kit Tools. И ето с какво ме напълни. Следващия Warp Food. Ето го и него, той е близо до енчанта и до Бокс Клуба. Ето тук има най-различни спаунери, но само за такива, ето прасета, крави, така да ви го... Ето тук са овцете. Той даже като ги удряш, те не умират от един път и понякога бегат. Един пише, че иска да играем PvP. Сега защото правя клип. Ето го Warp Gyro, който е наистина като затвор. Там долу има някой диамантен, който сега иска да ме бие. Аз влизам сега Jump. Ето го джампа. Тук, когато има евент, тук горе, който стигна първи, има награда, най-различни награди. Аз веднъж спечелих. Сега Warp магазин. Даже и аз него не го съм виждал. Извинете за грешките. Много ми лаги. Да, ето тук храни. Да, той не е доста хубав. Той има други етажи и това е страхотно. Но не се предават всички със съжаление. Но на Warp Food има безплатна храна, ето даже. Тук няма да ги селнуваш. И да, Warp. Да видим някои други варпове. Да, следва Warp Mob. Много харесва как е направен. Ето тук на неща. Пиг зомби. Твой зомби не си... Тук има Спайдер, Скелетън, Слайм, зомби, Ендерман, зомби с две глави и Гаст. Следващия Warp е PvP-то, който сега не искам да се бия. Ето го тук.
моят заклет враг, който го убихме 2-3 пъти с моите приятели. Сега следва другия Warp. PvP. Извинете, тук е било с двойно. Да, PvP Pro. Ето ги тук най-добрите. Първи Matrix, втори Steep, трети Брик, четвърти Бен Херлинг, пети Крипер. И да, сега Warp, PvP Shop. Не, това не е... не, това също PvP Shop. Ето тук, за да се измина, да се избирате неща, давате SMS, имате великолепни неща. Аз не съм давал. Сега да отидем на друг. Ето язовира, тук можете да хващате риба, Warp Shop. Ето даже тук има и Марс. Ето шопа, вие ще го разгледате. Няма да покажам цените, само така ще го коля да го разгледате. Да, тук ето Емералд, Диамант, Warp SMS. Ето много изгодните цени. Да, вие тук ще ги разгледате, не искам да бъда много време. Warp Survival. Тук съм написал. Сега ще умрях бързо хом. Затова не искам да съм с броня. И сега можем... Ето, добре дошли на Survival, добре дошли на Survival. Ето го и него, тук нататък е PvP Zone. Има някои къщи. Да, една е много безнаправена. Да, другия Warp Top. Ето, тук най-редовните играчи, това ще го виждате на спална. Warp Top Players. Това още не е направено, но скоро ще се направи. И Warp XP. Ето го и него, тук има зомбите и ги биете. И това беше от мен. До скоро!